Нивте пред вечното почивалиште на Делчев. Што за вас представува овој ден? Той е тежък ден. Той е ден на смърт. Той е ден, в който се е платила много висока цена. Цената е за живот и за свобода. Да бидат свободни. Свободата е скъпо нещо. Вероятно най-скъпото нещо. Това е смърт на един млад човек, кой е платил за животът на сите. Просто на сите. И за да бидат свободни. Свободата не секогаш е леко нещо. Понекогаш е тежко да вземеш своята отлука. Како да биде? Малко по-налево, малко по-надесно, напред-назад. Но все пак ние сме родени за да бидеме свободни. Да са свободни. И на сите да сте живи и здрави. Само да сте живи и здрави. Спокойно напред. Само Како напред. гледате на тоа што еве и од бугарска страна и од македонска страна Има континуирани тензии, има особено постојана онолико ти тензии делото за на Делчев. тоа чиф е Делчев. За чија слобода се борат? На луѓето. На луѓето. Луѓето са секакви. Денеска са 8 милиарди. Тие, кои са били тогаш живи, да бидат свободни, да не бидат рая. Можат спокоен човечки живот да имат. Слободни ли се сега македонците и бугарите со овакви тензии? Това е голема тежкотия. Вероятно трябва да продължат да се борят. Вероятно. Не еднъж и за секогаш. Ами докато сме живи, трябва да дишаме. Свободата е като нещо, което трябва да се диша. Не може да дишаш 2 пъти и после да кажеш, да, готово, толкова беше. Не, се диша докато си жив. И за свободата се бориш докато си жив. После са наредните. Така мисля. Како гледате на последните тензии по медijskom присуству? Како да гледам? Човек и секое живо нещо яде храна. И по некое време оди до тоалетно. Днеска некои има кои не одат до тоалетно, одат до Фейсбук. Сигурно е дел от животото, ама не са от тия работи, за кои ние говориме. За да са спокойни, да бидат нормални. Човечки да бидат. Така мислам. Никой нема файда от това да нормалните луѓе да не са в нормален контакт. Нормален. Може ли да има мирно решение по медijskom присуству? Сигурно може. Ако носят глава на раминята, не на друго место. Сигурно. Нормална глава, да са нормални луѓе. Глава. И ако може да имат и малко сърце, би било прекрасно, ама тук е премного сакам, вероятно. Да. Дали со ова што се случува се зачувува девизата за еден културен надпревар помеѓу народите како што? Не. Тоа што се гледам е точно спротивното на тоа што е кажено. Сите знаат што значи мир. Сите знаат што значи спокойствие. Да са спокойни, да правят убави работи. На денешния ден аз моята желба, лична и не само моята, беше да направим един мирен, висококултурен проект, който да включва музичари от двете държави, да направят голем оркестър и да изпълнят двата държавни химни и на едната и на другата държава и Бетовен 9-та симфония, която от своят
последен дел е всъщност химната на Европа. Ода за радостта. Как се вика на македонски? Да, ода за Ода за радостта. Нема да го имам кончето. Това е. Постои ли македонски јазик и идентитетот пред 45? Не знам, не съм бил жив тогаш. Съм роден 62-а. Не знам. Има си и специалисти. За класичната музика можем да кажем много работи. За някои други не мислям да можем да отговорам. То е... Много сакам убавината, много сакам жени, но не разбирам от гинекология. Не. И от, како се ви каже, мамология исто така не разбирам. Това мислам аз. Сега можете това да не го пущате. Hvala vi. Чао! Ivana,